अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज भी मैं सहाबा के कुछ वाक़यात पेश करूँगा। Predstavam pred vas nekoliko slučki od posledovateljite na proroka, няколко случаja откъдето личи на техните здрави стъпки в вярата. Хазрат Абдулла хан Сахеб, който е правиле бейт времето на обещания Месия, но не е срещнале лично с обещания Месия. Той е разказале, че коя година Техсил Зафарвал той е станале офицер и отишеле Зафарвал сутринта. Чодри Мохаммад Хусейн Сахеб ми е казале, че нема ти на Хазрат Иса алейхиссалам, на Исус Христос вярваш, че той е отишеле на небето. Той е казале, че отговориле не. Но нямаше никаква омраза или завист срещу вярата. Той е казале, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни е претендирале, че аз съм обещания Месия и Махди. И Исус Христос, който е биле от народа на израелтяните, той е починале. И аз, когато съм разбрал, веднага съм писал писмото за бейт, после съм отишъл Крачи и после Америка съм отишъл. Моя баща не е биле Ахмади и той е биле против мен, но вахабите, които са били, те са били на власт, те са срещу мен са накарали и казват, че твоя син, на баща ми казват, твоя син е станале неверник. И после ми са писали в писмото на мен и са казали, че ако няма да повториш тези думи, в писмото са писали, тогава аз ще ти отнемам цялото имот. И той е казали, аз съм бил тогава в Африка, в Кения държава и 7-8 дни съм държил писмото и една вечер на моя съпруга съм казал съм и тя е неграмотна и тя е казала, че ако тези хора не вярват на обещания Месия, тогава ние защо да говориме лошо за него? Аллах ни е грижиле и е дал ни е прехрана, затова ние няма да притесняваме. Ти може да пиши, че ние няма да слушаме и няма да обиждаме на обещания Месия. Може да отнемете от мен моя част от имон и баща ми е аз пак съм писала писмо, че аз отишъл съм на отпуска
и 9 часа некъде моя брат Мохамед Хусейн Сахеб и голямия брат Мохамед Алам Хусейн Сахеб с баща говориха и много интересна дискусия е било. Моя баща е казал, че аз от тогава познавам на Мирза Сахеб, че обещания Месия, от когато той е работил в Сиалкот, той е много набожен и праведен човек. Аз знам, че еди кой е земеделец от Сиалкот, от изток, идвале при Мирза Сахеб, при обещания Месия и казале, че Мирза Дин, аз мисля, че ти си същия Махди и Месия, който е обещано. Тогава Мирза Сахеб годините тогава са били 23 години и същото аз съм бил толкова години. Когато от баща ми съм слушал тези думи, тогава аз съм казал на баща ми, че пред теб от думите на този земеделец е говориле, това е за теб един знамение. Но баща ми е казале, може обещания Месия да е праведен и истински, аз няма да вярвам, затова аз съм правил астагфар и съм тръгнал от баща ми. И после Абдурашид Сахеб е казале, че Молви Мохаммад Али Хубри идвале в Батала при нас, на нашия дом е стоял и моите родители са ми изгонили от дома си. И един ден, един ранду, който е бил на баща ми приятел, той е срещнале с мен и казале, айде тръгвай с мен, Молви Мохаммад Сахеб въпроси и отговори дале и ние ще разбереме. Той не е бил Ахмади и той е бил ходжа и има дискусия. Значи между двамата имаше много голяма тръпка и силна дискусия. Аз съм отишъл при Мохамед Хусейн и Молви Сахеб е казале, значи ходжата е казале, че Ранду, защо си доведел този наверник пред мен? И Ранду е обидел от това, но аз исках, че той да получи знамението и той също е подкрепиле моите думи, че ходжата не може да обяснява на този дете и как ще обясниш на някой Ахмеди човек, ако не може да обясниш на детето. И така той е ходжата е челе един хадис и сам е дале речта и тълкование сам е тълкувал един на хадис и аз съм казал на него, слушай, че хадис личи, че това трябва да има тълкование и аз съм спорвал с него, но хадис е так, това е на Бухари и в Муслим също, Маснад Ахмад също има, това е от Хазрат Абу Хурейра е хадис, значи традиция от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи и тогава какво състояние ще бъде в вас, когато синът на Мария Исус Христос ще идва при вас, когато вашия имам ще бъде между вас. И аз съм казал, че това означава, че той от вас ще бъде, значи той ще бъде вашия имам, вашия водач. И така съм представил този хадис и съм казал на ходжата, че ти грешно тълкуваш този хадис. И аз на различни стихове от Корана, Мал Масихи и след това Вама Мухаммадун Илла Расул и след това друг аят, стих от Корана съм представил. Това е хадис съм чел и това е един дълъг хадис. И тогава той е много притеснил ходжата и е ядосале много. И е казале, че аз не съм ли казал, че той няма да се поправи. Тези ахмадите са много жестоки и безсрамни. Тогава Ранду е притесниле и сърмувале и от лицето личи, че той е сърмува. Защото от този ходжа той не получиле
никакъв отговор и не е получили от мен също проповед. И аз пред баща и пред баща ми са казали, че той не може да отговори на едно дете. Но ходжата много ядосале. До днес също, когато ходжите не може да отговорят, те ядосват. И нашите деца също са повече Ахмедите деца има повече знания от другите ходжи, от мусулманските ходжи, и те не може да успорват с едно дете, но са били много иднатливи. Една случка аз спомна, Мукаррам господин Сакъб Зирви Сахеб е писале, че Атаула Шах Бухари, един много известен ходжа в Пакистан, той е едно място в Индия, той е едно място дале речта и ходжата е казале, той е много учен човек е бил, но е бил против Ахмедия джамаат, че ако Аллах да ми казва, че обещания Месия е истинския, тогава няма да вярвам. Това е състоянието на техна вяра. И след това още една случка има. Молви Абдул Хасан Сахеб случките, че той е бил учен човек и много известни хора, човек е бил, противниците са много измъчвали са на него, но въобще той не интересувале за враговете, винаги той е получил всекакъв проблем заради проповедта. Хазрат Сафи Гулам Расул Сахеб Вазирабади е казале, че един път аз съм бил много притеснен, че заради противниците аз съм отишъл в Кадиян. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, Хафиз саб, защо си притеснен? От Хазрат Масих Мауд алейхи салам думите личи, че той иска да ми помогне за средства с пари. Той е казал, че аз не съм дошъл заради това, че вие да ми помогнете чрез парите. И целта е това е било, че моето сърце да бъде още по-здраво и тези, които противници има, от тях да не притеснява сърцето ми. Защото човек, когато отива при набожни хора, то негово сърцето става още по-силен и Аллах Таала дава сила и той е казал, че аз за това съм идвал при вас, да още по-здрава вяра да бъде. И за това трябва да отиваме той казал, че при набожните хора, за това трябва да отиваме, че да има сила вяра и даже трябва да вземем подарък, когато трябва да отиваме при набожните хора, при духовни водачи. Слава на Аллах, нямаше никакво съмнение в моето сърце за истинността. Хазрат Абдул Рахман Сахеб е казал, че моето скромността и заради беднотия, всичките приятели, всичките роднини и всички от махалата са били от мен радостни и са ми хвалили, но когато са разбрали за беят, че аз съм станал Ахмеди, всичките роднини са били с мен в беят, всичките от махала и другите всички са отбягали от мен, само близките моите роднини, и това случва с джамаата на пророците, защото така начине на светски хора, всичките хора стават против него, само няколко хора стават с пророците, даже те вярват, че че той е набожен. Аз преди съм разказал на една случка, че шейх Мухаммад Ахмад Сахеб Мазхар в едно село от Феслабад съм отишъл и там са седнали други много хора, другите мусулмани, не Ахмеди, те са възхвалили на него, че той е много добър, той е много скромен, той е много искрен, той е много точен. Но само една вина има в него, един кусур има, че той е Ахмеди, той е кадияни. И така той казал, че всички са станали против мен и всички са измъчвали на мен. Някога ми са спирали вода
някога срещу ходжите са поканили, които да говорят убитите срещу мен. И един магазинър живееше с нас и също един човек, който продаваше млякото, той спирале да не ми продаде млякото и също всичките роднини са прекъснали с мен и казват, че ако някой под неговата къща до негова къща ще мине, той ще бъде наверник. Но вижте Аллах как отмъщава. Тези ходжи, които съветваха на хора, те идваха при мен и ядеха храна. Значи, думите са не техни, другите и делата са съвсем различни. Хората, когато са гледали делата на ходжите и са притеснили, и той е казал, че аз когато съм правил бейт, после аз не съм правил в джамията след ходжата намаз. И отделно сме правили, или сам съм правил, или някой от Ахмедите ставаше съставили на нас имам. И така също те са отказали, че вие няма да правите в нашия джамия намаз. И ние в едно място сме правили намаз, който една къща сме взели под наем. И така също те са взели от нас този квартира също. И второ място ние сме взели за център намаз една квартира и пак сме правили намаз с джамаат. И така също един човек, който е бил Ахмеди, е дале на нас 3 къщи с няколко земя. И така сме купили. Един човек се казва Бешарат Ахмед, той също е бил там. И той е бил като асистент. И джамаат е взеле малко сила от когато е дошъл доктор Сахеб. И доктор Сахеб е водил на тех намаз и хората са идвали, са правили намаз без да страхуват, притесняват. Винаги доктор е проповядвали и каквито добри съвети той е дале и казали, че аз да пиша върху един плат, че Иса алейхиссалам е починал и да пиша върху моето дрехи, че Иса алейхиссалам е починал и истинския обещания Месия е дошъл. Такъв начин да проповядвам. Хазрат Шейх Атаулла Сахеб е писал едно място, че от Кадиян съм получила разрешение чрез писмото и също няколко книги за литература съм получила за Ахмедия джамаат. На нас са изпратили и имало едно писмо и също един вестник, който ние сме печатали. Хора са разбрали и след това много противници са излезнали в различни места за нас, са правили събранието, насила на нас са дърпали и са казали, че идвайте на събрание и търсете прошка от Аллах Таала, че защо сте вярвали обещание Месия, отказвайте от него. И той е казал, че така имаше някои слаби хора, са отказали, защото не можеше да търпат тези измъчения. И така бавно е станало така, че Хазрат Суфи, Хазрат Хафаз, Суфи Тасавър, Ахмед Сахеб и Сайедулlah Сахеб, който е бил последовател на Суфи Сахеб, те са останали и други почти всички хора заради натиск на враговете са страхували и са върнали пак при тях. И 3 души, но тези 3 души са търпили всичките техния жестокост и са били здрави в своя вяра. И той е казал, че ние сме отишли сме в Кадиян и чрез мъдростта на Аллах Таала, моето сърце Аллах Таала. Суфи Сахеб е отишъл в Кадиян и е срещнал с обещания Месия. Но аз не съм още отишъл. И така Аллах Таала е бил милостив към мен и Аллах Таала е дал светлина в моето сърце. И така въобще не е действало натиск за враговете, даже колко те са измъчвали на мен и са дали заплахи, още по-силна вяра е станала. И аз отказвах на техния тоба, за техния прошка си, защо ми накарате аз да търся
прошка, не съм правил нищо лошо. Още една случка има. Абдул Рашид Сахеб е казал, че един път, че враговете са правили едно много голямо събрание и са дигнали голям шум. И в това също темата е било само омраза срещу мен. Те са правили много различни планове, са казали бойкот и са ми споменавали, че аз съм неверник и така са казали на прости хора, че аз съм един неверник. И той разказал, че Аллах как е бил милостив и как ми е подкрепил. Аз един път съм пътувал и съм гледал, представил съм на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и съм казал, че обещания Месия води ни по правия път, че нещо посочи ми и съм плакал. И че Аллах Таала е слушал моето плачене. Аз искам тук малко да изяснявам, че това не нещо е било, че човек да прави саджде или човек такива неща. Значи на неговия един начин е било. Той е мислил, представили Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че ако Аллах Таала това той е изясниле, не е търсиле от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, не молиле от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, само това е представиле. То е едно изречение много ясно изяснява, че Аллах ми е помогнале, Аллах ми е подкрепиле, не чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Често при нас хората отиват на гробовете на праведните или на ходжите и са казали, дай ми еди какъв човек това или син или деца или нещо. Но той е изясниле в едно изречение, че Аллах ми е слушале плаченето и така и той сваля в същата вечер в притеснение и какво е гледале, че противниците са обиколили на къщата ми и от всяка страна има лоши звуци, че на този човек от убийте на този човек. И същото време съм гледал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл и е хванале моето ръце и е дигнале моето лице към небето и е казале, че отивай към небето. И така лети към небето и така също очудвали са противниците. Тогава след съня аз съм станал и съм радвал, че и съм вярвал, че наистина Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е човек от Аллах Таала и истинския обещания Месия е. И следващия сутрин, когато противници са идвали при мен и аз съм казал, че Аллах Таала чрез своето знамение е дали ми такава сила, че ако искате късате моето тяло парче, тогава аз няма да отказвам. Втория вечер той пак е сънувале, че полиция е дошале, обикалиле на къщата ми и всеки ден те са правили събрание срещу мен и полицаите са казали, че от публика този човек е бил спасен, но заради него има тези раздори, затова властни хора, полиция ще прави натиск срещу него. Ако той няма да престане, тогава полиция ще убие на него. Аз съм престеснил и страхувал съм в сън, но в съня пак, като предишния вечер е дошеле обещания Месия при мен и същото от двете ръце ми е хванале с цялата обич и е обърнале лицето ми към небето и е казале, че лети към небето и така също аз съм летнал от земята към небето и съм бил спасен от полиция. И двете са неща са ми накарали, че още по-силна вяра да бъде и като една здрава скала. И така в сърцето ми е било истинността и светлина на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че ако иска някой да махне или иска да някой реже, не е възможно. Алхамдулилlah, алхамдулилlah, сума алхамдулилlah. И той казале, че в сърцето сега има една тръпка, една сила,
че трябва да отивам да срещна на обещания Месия. До сега той не е срещнале обещания Месия и така съм писал едно писмо и отговор съм получила от обещания Месия, че Мия Абдул Маджид веднага да идваше в Кадиян при мен. Така Аллах Таала дава възможност чрез своето знамение, че хора да има още по-силна вяра. Днес също хора са писали писма с такива случки. Хазрат Абдул Маджид Сахеб е писале, че когато аз съм правил бейт и съм върнал от Кадиян Дарул Аман и съм върнал в моя град и един ходжа, който на себе си е мислил за себе си много нещо, той е бил много горделив, но много малко образование имало, но е бил много горделив. Той мислише на себе си, че много нещо знае, всичко нещо знае и той е бил против мен. И много обиди прекалили в обидите и аз съм бил търпелив. Накрая в неговото семейство изникнало една болест чума и неговия млад син, който е бил едно единствено дете, те са с няколко дни са починали негово цялото семейство. Неговото една дъщеря е била омъжена с друго село. Той отиваше при дъщеря си и ядеше храна. Значи това в нашите страни да яде храна при дъщеря и това е по-лошо от смъртта си. Негови един ден сутрин след сутрешна молитва аз съм отишъл в една джамия и съм рецитирал намаз, рецитирал Коран. Тогава той е дошъл при мен и е казал ходжата, че виж какво състояние съм. И към Кабата е обърнале и казале, че аз нямам никаква омраза срещу Мирза Сахеб, срещу обещания Месия. Това са няколко случки от последователите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който надариле джамаат, те са постоянни. Техните стъпки са здрави в своята вяра и до днес ние гледаме, че такива примери случват. Няколко писма аз получавам, няколко хора аз срещам и разказват своите случки. И така също някои мъже, който значи това, който тръпка, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам чрез силата и святост на Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дале на своите последователи. Аллах Таала е дале възможност, че това продължава Аллах Таала да даде добро място на последователите, които са вярвали на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и са били здрави в своя вяра. Аллах Таала да даде на техното поколение същата вяра и те, които нови влизат и които следващите влизащите ще бъдат, Аллах Таала винаги да даде на тях също силата в вяра. Освен няколко случки има от постоянността и за има няколко други случки, които Аллах Таала е подкрепил като чрез чудеса на техния душа. И наистина те са за нас, тези случки са за нас, когато ние четеме, още нашия вяра също има сила. Хазрат Мирза Наз Сахеб е казал, че 4 април зила Кангड़ा Dharamsala под една къща един човек под земята е бил и един свидетел, който е бил като офицер, той е след тази случка, след 2-3 месеца, когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам е предсказал за този земетресение, заради който този човек е бил под земята,
че аз също съм бил, когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам е предсказали това предсказание и на Хазрат Масих Мауд алейхи салам брошурите съм отишъл на Dharamshala място и съм раздавал на различни хора тези брошури, защото аз съм бил като асистент и затова съм отишъл често при един последовател. Мирза Сахеб е бил един от известно семейство и неговия брат не бил Ахмади, само неговата съпруга и неговите деца са били Ахмади, други цялото близки са били против него, но когато той е станал Ахмади и той е бил защитен от земетресение, който други Ахмади са отишли там и са живели там от различни места, са приселили. Те са разказали, че те са били защитени от този земетресение, докато той е мислиле и казале, според мен тези, които са починали хора, 90% хора са починали от това земетресение и толкова жестоко на земетресение един Ахмади не е загинале. Това е било едно много голямо знамение от Аллах Таала. И ако пишеме подробностите, тогава наистина всеки един човек, който търси истина и той ще гледа, че подкрепа на Аллах Таала и помощта на Аллах Таала, милостта на Аллах Таала е било с Ахмадите хора наистина, който следи това земетресение, какво е станало, че един Ахмади не е загинале. И той казале, че моето семейство и Хан Саб и Гулаб Саб семейства и Сиалкот и Гулам Ахмад Мистри и те всички са били защитени от този земетресение и това, което случки са били за един човек се личи различно знамение с различни чудеса. Най-важно, Гулаб Сахеб е тръгнале и моя баща също е тръгнале от това място към своето град и време на земетресение да излиза вънка от своя магазин. Те са всички не са случайни случки и той е казал, че аз ще пиша една много обширна тема, изследване върху това. Сега накратко съм обяснил на местата, които са свързани с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, с обещания Месия, който сме правили среща. След земетресението, след няколко дни, когато съм отишъл при Хазрат Масих Мауд алейхи салам, и Хазрат Масих Мауд алейхи салам тогава е седнал сянката на дървото на манго и живеели в една палатка и тогава някой Хазрат Масих Мауд алейхи салам е запопитал за мен, че как е влезнал, как си излезнал от си потънал заради земетресението и жив. И аз съм казал, че на еди кое креват е бил там и заради креват аз съм бил под креват. И така съм бил спасен. И така Хазрат Масих Мауд алейхи салам им попитали различни въпроси и аз съм обяснила всичките приятели как са били защитени. И така Хазрат Масих Мауд алейхи салам преди е казали, че нашия джамат хора няма да пострадат от земетресение. И аз съм разбрал, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е разбрал, иначе от Dharamshala никой Ахмади не е дошъл преди мен да посрещне. Първия аз съм бил и от Хазрат Масих Мауд алейхи салам цялата подробност от него е попитали, но брошурата, който е било, това е било, че никой Ахмади няма да страда от това земетресение. Няма да има загуба и така Хазрат Масих Мауд алейхи салам преди е създале брошурите и той е казал, че така Хазрат Масих Мауд алейхи салам, когато съм срещнал с земетресение Кангра и Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писал, че това е едно знамение от Аллах Таала за това земетресение, че всички Ахмади са защитени. И аз също съм съгласен това, защото съм бил свидетел и съм потънал под земята, но без някакъв проблем са ми изкарали.
И Хазрат Чаудри Абдул Хаким Сахеб е казали, че случайно аз съм срещнал Молви Бадрудин Ахмеди, Ходжа Бадрудин Ахмеди, който е бил учител. Той ми е дал един вестник да чете, който се казва Ал-Хакам. Аз много добре помня, че първата страница е било видението на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който Аллах Таала е говорил с голямо заглавие и са писани от Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И той е казал, че аз съм чел, винаги съм чел тези видения и винаги сърцето ми ставаше много силен и винаги съм желал, че веднага да отивам при Хазрат Масих Мауд алейхи салам и да срещна с него. Аллах е бил милостив към мен и въпреки, че Ахле Хадис, ходжите са ми спирали, но след малко време аз съм приел Молви Бадруддин Сахеб, който бил Ахмеди. Той е казал, веднага отивай в Кадиян. И още един Ахле Хадис ходжа е подготвил с мен и бил готов с мен да тръгне. И той е писал, че моя заплата е бил само по 15 рупи и съм бил много беден. И аз съм взел отпуска. Аз с приятел съм купил билет за Амритсар, защото при нас нямаше пари и до Амритсар ние свършихме билет и при нас само имаше 80 стотинки и след това ние сме седнали в една кола и докато ние нямахме сял билет за до Кадиян и един човек идвал да провери билет, но нашия билет е бил предишния спирка. Ние сме притеснили от този човек и освен това е, че само да молиме, нямаше друг начин. Ние двама сме молили, че ние отиваме при Твоя обещание Месия, при нас нямаме пари. Заради Твоя Месия, който Ти е любим, покривай нашия слабост или да не сърмуваме пред другите хора. Така, когато човек е търсил на нас билет и ние сме дали от предишна спирка, ние много добре помниме, много добре гледали и е върнали на нашия билет и е отишели на друго купе. Това е било много голямо чудо за нас, че заради своя обещание Месия Аллах Таала ни е покриле нашия защитиле на нас, че ние нямаме билет и така за Хазрат Масих Мауд алейхи салам истинността още ние по пътя сме разбрали и сме отишли на Батала и затръгнали сме за Кадиян. Хазрат Аллах Дита Сахеб, директор на училище, казали, че Аллах Таала ми е спасиле от хиляди смърти. Аз съм хванал съм на змиите, змиите са били върху мене, но Аллах Таала ми е спасиле винаги. Хазрат Мастер Даве Хан Сахеб рази Аллах Таала анху е писале, че един път тук е било много силна болест, чума, и аз съм върнал вкъщи, моя съпруга е чакала на врата. Аз съм попитала и съм казала какво ти е. И тя казва, в нашия къща има мишките и те са мъртви. И била е притеснена. Аз съм казала, без да притесняваш, всички Ахмеди ще бъдат спасени от чума. И след това аз съм взел метлата и съм изчистил мишките. И втория ден също имаше много мишки и бубулечки. Аз пак съм изчистил тези бубулечки и пак съм дал съвет и съм дал кураж на съпруга. Третия ден вечерта моя съпруга е казала, че аз имам една топка от чума. И аз сутрин рано съм писала писмото на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че моя съпруга на съпругата ми тялото е излезнало едно топче от чума. И още писмо не е пристигнало при Хазрат Масих Мауд алейхи салам и моя жена е оздравявала. И така също моето син също имаше едно топче или киста от чума.
И пак съм пописала на Хазрат Масия Мауд алейхи салам и съм дал кураж на семейството, така също моя син е оздравявале и толкова била е тази болест разпространена в цялата държава. Затова още искам да изяснявам, че когато е било излезнало тази болест чума, Хазрат Масия Мауд алейхи салам няколко съвети също е дале. Възможно е той не е разбрале, не са постигнали или не е разбрале, иначе последователите веднага са изпълнявали състоянието и каквото Хазрат Масия Мауд алейхи салам е светвале, възможно е, че той не е разбрале и не е постигнале до него. Това е било на неговото случка от силната вяра. Аллах Таала е защитиле него и негова съпруга и деца също. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е съветвале. Те са били тези така, че всекъде, когато тази болест е биле чума, Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че това е моя заповед, че по-добре в Лахор да дадете 200 брошури, че където умират мишките, веднага да оставате този дом. Значи, където има болести или където има тези микроби, трябва човек да бъде спасен. Значи, Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че веднага трябва да отпуснете този дом и отивате на широко място, далече от град. Аллах Таала не иска, че мръсни къщи или тесни къщи и тъмни къщи да живеете. Дали има чума или не е чума, трябва да вземете припазни мерки, чисти дрехи да има, място да е чисто, къща да е чисто и винаги трябва да търсите прошка от Аллах Таала, истагфар. И писали Хазрат Масия Мауд алейхи салам, когато времето на Хазрат Умар, на втория халиф след Мухаммад салам, имаше пак е излезнало болест чума и Хазрат Умар е казали, че веднага да пускате това място и отивате при няко под планината и така армията е била защитена. Тогава един човек е казали, нема бягаш от наказанието на Аллах или от съдбата на Аллах или решението. Хазрат Умар е казали, аз не бягвам, аз вземам препазни мерки, защото Аллах Таала е казали, че нарочно човек да бъде в проблеми и после Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че Аллах Таала е обещали две обещания с мен. Едното това, че той е в който ще живее в моя дом, те ще бъдат защитени от чума. Inni uhafizu kulla man fi dar. И второто обещание за моя джамат. Че тези хора, които вярват и не са умешили някакво съмнение със своя вяра, те са праведни. И Аллах Таала е обещали за тях, че те ще бъдат спасени и хора от джамаат, които изпълняват моите съвети с цялата вярност. И винаги търсят прошка от Аллах Таала за своето прегрешение. Много хора правят бед, но не поправят своя характер и своето дела. Само да слагат ръката върху моя ръка, сърцата трябва да бъдат причистени. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че тези две обещания Аллах Таала ми е казали и значи винаги ние трябва да кога има някакъв проблем, тогава винаги трябва да погледнем към себе си, че нашия вяра до кое степен е. И Хазрат Суфи от Ата Мухаммад Сахеб е писали, разказали, че трудно е било, че аз да посрещна с Хазрат Масия Мауд алейхи салам, защото тези състояния, защото нямаше отпуска. Случайно аз съм чел в вестник това, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам ще идва в Джехлем град. Аз не съм получила разрешение за Джехлем. Бил съм много притеснен и съм казал на семейството, че утре неделя и Хазрат Масия Мауд алейхи салам ще идва в Джехлем. Вие няма да казвате на никого. Аз отивам и 3 километра далече гарата и много трудно е биле вечерта, но аз съм уповавам на Аллах Таала и случайно
някой светлина постоянно е вървиле с мен, може някой човек е вървиле напред пред мен и така упованието на Аллах Тала съм отишъл на гарата, купил съм билет и съм отишъл в Джелем и съм посрещнат с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Молана Гулам Расул Раджеки Сахеб, последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, е разказали, че аз съм бил млад и съм сънувал, че един слон има, аз съм под слон и слон кореме върху мен. И когато съм събудила, тогава хан Саб ми е казали, че днес Дария Бяс има е много силна и ние трябва да отиваме за разходка, да отиваме да гледаме, че водата е много горе е дошла. Аз съм казал, че не, аз няма да отивам, защото днес съм гледала един сън, много страшен сън. Това е, че аз съм под слона, но той е настоявал, но аз съм отказал, но защото в сърцето ми имаше много лошо чувствие. И аз, когато съм казал на хан Саб, това изречение съм слушал, че ще пътуваме на върху слоните, тогава още повече аз съм чувствал това. Тогава аз съм отказал напълно и съм казал, че няма да отивам с вас. И тогава хан Сахеб, няколко приятели също са накарали и са настоявали. И заради техното настояване аз съм казал, че добре, щом съдбата това е, тогава каквото ще случи, то ще стане. И тогава аз съм тръгнал с тях и приятели са взели няколко слонове и 3 слонове или 4, където са седнали хората и приятели моето. И аз също съм качил върху слона. И когато пристигнали сме на слон, тогава не съм гледал точно така, че когато сме слезнали от слоновете, долу сме гледали на реката, тогава сме гледали в реката, имаше като едно подобно земетресение. И така също хора са плували и са качили на моста и са от една страна на друга страна и аз също знаех да плувам, но този човек е казал, че реката е много висока, водата е много висока и вътре има някакво като един вид земетресение в водата и това е много трудно. Аз съм казал, че аз знам да плувам, тогава защо да притеснявам? Той е казал, че знаеш ли да плуваш и аз съм казал да. И той каза, че тогава айде ти да върви върху моста. И аз съм скочил върху моста. Първия път аз съм излезнал чисто, но втория път пак съм отишъл. Когато съм скочил от моста, случайно където аз съм скочил, било е като едно въртене, като се едно водата е въртило в кръгчето. Аз съм потънал в това кръгче, където вода е било като яма, но нямаше сила. И така също няколко време съм бил в силата в водата и не е възможно е било, че аз да излизам вънка. И цялата ми сила един вид е свършило. Така съм чувствал, че след 2-3 минути аз ще свърша, значи аз ще умирам. Тогава тези всички приятели, които са гледали, те са дигнали шум, че със съжаление той потъва вече и ще умре. И тогава случайно чудо е станало, че въпреки, че те са плакали и са дигнали шум, те не са мислили, че те веднага да скочат и да ми спасяват. Или да свалят челма от главите и да ми хвърлят една страна от челмата. Те не са мислили това. И сега е било състоянието моето така, че аз съм бил вече... аз съм чувствал, че вече това е няколко секунди, аз ще умирам. И последни дишания имам. И тогава третото гледка гледам,
че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и чрез беркет на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, заради който аз съм отишъл в Капуртhala, той е с цялото величие личила, че както аз съм бил в кръгчето на водата и като се едно като циклон на водата, и това е било без сила, а аз съм бил безсилен, тогава съм чувствал, че аз сега ще умирам, но изведнъж някой голяма ръка, силна ръка ми е извадила от водата и толкова далече ми е отхвърлиле, че на брега на брега едно дърво е било много голям, който е било даже половин в водата. Аз съм хванал колон на дървото и съм поддържал съм на колоните. След това чрез беркет на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам аз съм излезнал на брега на реката. Тогава този сън веднага съм сетил, че какво е било тълкуванието, че това е било, че не съм под слон, някога под слон човек да бъде, може да е друго бедствие. Но това е било все едно сравнение, слон е било сравнение като вода, силна вода. И така съм бил спасен. Това е било едно много голямо чудо заради беркет на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ми е викнал на Капуртhala и съм проповядвал, заради това съм бил спасен. Иначе нямаше никакви средства и нямаше никакъв шанс, че аз да бъда спасен от водата. И тези случки са разказвани от самите последователи, които са показали тези случки, заради това, че ние също да четеме. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че ако някой светски човек да бъде, тогава той няма да мисли това, той ще казва, че това е случайно, така е станало. Но Хазрат Молви Сахеб заради религия е пътувал и молитвите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че съм бил спасен. Това е духовно състояние, който в нас всеки един трябва да бъде. Аллах Таала да ни даде възможност. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.